61% от фирмите в страната очакват да оцелеят след кризата с коронавируса дори излушени економически резултати, сочи анкета на Българската търговско-промишлена палата. 6% от анкетираните твърдят, че ще закрият компаниите си. 40 на 100 от участвалите в анкетата са убедени, че са необходими допълнителни мерки от страна на държавата. За 25 на 100 от анкетираните мерките са балансирани на фона на възможностите на бюджета и размера на економиката на страната. Част от компаниите пък считат, че мерките са закъснели, като най-полезни анкетираните оценяват мярката за необезпечените кредити за малките и средните предприятия. Безлихвените кредити за хората в неплатен отпуск и самоосигуряващите се също са определени като много важна мярка за преодоляване на кризата от COVID-19.